Здравейте! Как да окуражим най-добрите хора и какво всъщност трябва да правим? Във всички големи компании в днешно време, това, което винаги преодолява всичко останало е колко много мозъци можеш да събереш. Или разбира се, колко са добри твоите служители и как могат да станат повече и каква трябва да е всъщност идеята, която те самите да следват, за да успеят. Ще открадем нещо от бащата на рекламата и това е отново Дейвид Огълви, който описва какво той прави, когато някой успее да се качи достатъчно нависоко в неговата компания, за да си отвори сам офис. Дали ще е просто в различен град или в различна държава. Това, което прави е, когато дойдеш на първия си ден, вече си шеф в Огълви, по някаква причина са ти дали тия права, намираш едно е такова. Какво е това? Матрешка. И естествено, тъй като си успял да те изберат и нямаш какво да правиш, чай да отвориш матрешката. Почвайки да отваряш матрешката, се мислиш какво може да има и какво символизира тази матрешка. Вътре в нея ще намериш само едно нещо и то е доста семпл като идея. А това е едно листче, на което пише това, че ако всеки един от нас наеме някой, който е по-малък като човек от нас, ние ще станем една компания от джуджета. Но, ако всеки един от нас реши да наеме някой, който е по-голям от нас, който знае повече и който може повече, ние ще станем компания от гиганти. Това е само едно от важните правила, в които Огълви следва, за това как реално да разрасне своята агенция и как една компания да се подобрява с времето. Тези идеи, мотота и правила, кога е писани, къде не писани, са причината някои компании в днешно време да успяват, а други да не се справят достатъчно добре. Твоя избора, дали ще се получиш от мъдростта на времето или просто ще трябва да направим абсолютно същите грешки, докато не го схванем сами. Аз съм Гинко, един обикновен човек и се надявам ти беше интересно. Естествено, ако имаш твой бизнес и искаш да го разраснеш, приемаме 5 клиента до края на месец май, за това, че просто ни пиши.